Здравейте и добре дошли в Safe Space подкаст. Аз се казвам Моника и днес сме тук и с Дени отново. Като днес ще се говорим за една тема, която доста често ни беше подавана, интересна от родители, тинейджери. Всъщност доста често ни питат да си поговорим за нея. И тя е една тема, с която се борят всички поколения общо взето. Това е зависимостта от телефоните. В днешно време има бебета, които държат таблети, баби и дядовци, които владеят TikTok, например. Но всъщност този епизод не искаме да казваме, че телефоните са лоши или че са нещо, което ни вреди. Реално искаме малко повече да се потопим в това, че всъщност телефоните засягат всички ни, абсолютно всички ни. И какво значи ние да сме зависими от телефони? Какво значи ние да сме поколението, което е залепено зад телефоните? Всъщност, нито едно друго поколение в човешката история не е трябвало да обработва толкова много информация и толкова постоянно, колкото ние. Затова днес ще си поговорим малко повече, защо всъщност може да сме зависими от телефоните и какво означава това ние да сме зависими от телефоните. Абсолютно е така. Всъщност, здравейте и от мен. Тук въпросът е не просто какво е изобщо това явление, защото то се превръща буквално в явление, тъй като ние живеем вече и света ни се променя супер динамично, много бързо и да кажем, че дигиталният свят не съществува или че той не е част от ежедневието ни, означава ние да влезем в една заблуда. Но тук въпросът, който поставяме е, че към мен също след тези първи два епизода имаше така обратна връзка и точно за това и с Моника избрахме тази тема. Всъщност къде е границата? И защо говорим за зависимост от дигиталния свят, когато всъщност дигиталният свят е част от ежедневието ни? Тоест, кое е онова, което прекрачва границата на вече едно състояние, в което започваме да се чудим защо нямам потребност да общувам реално, защо нищо не ме вълнува и просто окото ми е постоянно в екрана. И всъщност това е нашата тема. Защото, както и Моника каза, тук въпросът не е само до възрастта. Но масово аз работя с много тинейджери и виждам това като явление, което така лавинообразно се завихря. И всъщност, Моника, може би е добре да споменем кога или какво можем да определим като онзи фактор, който превръща използването на дигитални и изобщо социални мрежи, телефони, лаптопи и всякакви други неща, различни платформи в зависимост. Можеш ли да го формулираш ти през така твоя поглед или през твоя опит? Постоянно използваме телефоните си. Живеем в дигитален свят, който няма как да не използваме телефоните си. Абсолютно всичко се случва през тях, работим през тях, комуникираме през тях. И има така един момент, който всички познаваме, вдигаш телефона, проверяваш едно известие, вече са минали 40 минути, палецът те боли, ти си вече някакво клипче, което примерно някое животно прави починки, нали, стигнал си до дълго време го използваш и всъщност приложенията са направени така, че леко ни дърпат вниманието обратно и никога не може да разберем кога всъщност сме си отнесли. Те са малко така, дават ни един допамин, който това постоянно безкрайно скроване никъде не казва готов си, стига ти толкова за днес, нали, няма, можеш вече да си оставиш телефона. Реално, днешният свят се движи с толкова бърза скорост, постоянно има новини, постоянно се публикуват някакви нови неща, които се случват. Имаме известия от всякакви приложения. Телефона ни, ако нали, не си изключиш приложенията, той може за абсолютно всичко да ти праща неща. Всъщност ние ставаме и налични 24/7. Ние излизаме от работата си, но все още телефона е с нас и въпреки, че сме свършили работа, да кажем, в 6, продължават да ни съсипват с съобщения и ти някакси се чувстваш, че трябва да си на линия, просто защото всеки си гледа телефона, никой нали, не се прави, че днес аз не съм си пипнал телефона. И всъщност телефона става
буквално твоето доказателство, че съществуваш и че ти си там. Нали? Но всъщност всички ние го правим това, но да си зависим от самия телефон, това, което нали, аз мога да кажа е, че е всъщност да изгубиш контрола, по който го използваш. Тоест, устройството да започне да влияе на ежедневието ти, на емоциите ти, на вниманието ти, на съня ти, на отношенията ти, като цяло на представата ти за реалния живот и на себе си, нали, като цяло. И всъщност телефона да е първото нещо, което докосваш като се събудиш, последното нещо, което докосваш като свършва деня ти, да усещаш тревожност, когато го забравяш или оставяш, да кажем, телефонът ти стои, решаваш, че си го ставиш на другия край на стаята, обаче ти да не се чувстваш добре, че той е там. Тоест да го търсиш, да искаш да го вземеш това, нали, показва, че ти имаш някаква зависимост към това устройство вече. Тук, нали, границата е малко тънка, тъй като ние използваме тези телефони постоянно и всеки един от нас, като чуе нотификация, си казва, може да е нещо важно, може да нещо някой да иска да ме търси за нещо важно. И ти усещаш така или иначе тази тревожност, трябва да си взема телефона и да видя какво получи. И тук наистина границата е тънка, но зависимостта като цяло за мен е нещо, което е трудно да спреш. Трудно е да кажем, казваш си, сега няма да си пипам телефона, но постоянно мислиш за него. Знаеш, че ти вреди, знаеш, че по някакъв начин ти повлиява на живота ти, на начина, нали, на който искаш да комуникираш с другите хора, да кажем, излязъл си на вечеря с приятели, постоянно пипаш телефона. Защото, нали, вече в днешно време, като се чуе нотификация за хората около теб, е нормално ти да си вземеш телефона и да провериш. Обаче, нали, в случая можеш да си го оставиш на без звук, да го оставиш настрани, реално си с хората, да си поговориш с тях. И всъщност зависимостта е по-скоро това. Тя толкова е тънка границата, че понякога не се усещаме имаме ли зависимост или не. И когато използваме и телефона, за да избягваме определени чувства, като стрес, самота, скука, такъв тип чувства, също малко или много ни бута към зависимостта, която, нали, ни управлява и която ние не си казваме, окей, аз мога да си оставя телефона и да бъда цял ден без него, а всъщност телефона винаги е там, винаги е преката ни, нали, винаги е до нас. И това малко или много прекрачва границата на нормалното и вече влиза в зависимост. Защо всъщност телефоните толкова много ни влияят е точно това, че ние искаме постоянно да сме там, постоянно да чуваме какво се случва, този допамин, който ни докарва, че ние сме постоянно в света. А всъщност доста често, когато сме навън с приятелите, точно ни премахват от реалния свят и ни пречат в самия живот. И как мислиш? Всъщност хващам всичко това, което казваш ти. То е напълно така. Ние живеем в този много забързан свят, в който знаеш, че ние постоянно се стремим към следващо удоволствие, постоянно се стремим да изконсумираме и още нещо. И когато сме се научили, че когато изконсумираме това, има и друго, и друго, и друго, и друго, което можем да изконсумираме, ние бързаме, за да поемем следващото. Всъщност, това от една страна е свързано и с страха ни от болката, страха ни от страданието, страха ни от това да ни наранят. И толкова искаме някакси да се потопим в това, да консумирам и следващо, и следващо, и следващо. И когато ние поемем това бързо допаминово щастие, ние го изконсумираме, за 2 секунди ние го поемаме и той изчезва. Да. И човек има нужда от нова доза. Всъщност социалните мрежи, може би е редно да уточним, ние не сочим с пръст социалните мрежи като нещо лошо, а всъщност говорим за границата, за така порцията консумация на социални мрежи, която вече е в така оптимално и извън границата. И тук говорим, че социалните мрежи са много бърз начин. Ние живеем бързо, започваме да говорим бързо, да ходим бързо, ядем бързо, пием напитка бързо. Всичко правим бързо с страха да не изпуснем следващото. И всъщност тази нужда от бързина в живота ни
всъщност социалните мрежи много бързо я задоволяват. И друго нещо. Ти каза, чувството на скука, на самота, на такова едно и какво да правя сега. Всъщност социалните мрежи отново го намираме като островчета, където си го поемаме. Но тук въпросът е отново, че нещо отвън чакаме да запълни нещо, което ни липсва вътре. И всъщност границата на нормата и зависимостта е, дори не знам дали има осъзнаване. Някак си ние започваме да си търсим много основателни причини, поради които аз съм в социалните мрежи. Ама аз работя там. Ама там ми е ежедневието. Но всичките ми контакти са там. Работата ми е свързана с това. Чакам имейл. Чакам, нали, да видя как ще реагират хората на подкаста ни. И всъщност това го слагаме като оправдание аз постоянно да скролвам или да кликвам. Работех тук с една млада дама, която направи и представи много така по един много прекрасен начин с една метафора социалните, изобщо социалния свят, която каза, знаеш ли, отгоре е една платформа, т.е. едно спокойно място, където да получаваш информация, без значение това пространство как се нарича. А отдолу под това спокойно пространство клокочи цял отделен свят със свой живот. И всъщност това е много прекрасна метафора на това имаме ли представа в какво се потопяваме. Защото това вечно скролване е свързано и с това да видя живота на другите. Мгм. Да се сравня. Някак си да се самообичувам за това, че аз не мога да съм така изглеждаща перфектно майка с едно дете, което има някакви здравословни там температури, детски градини, обаче аз съм перфектна. И Мгм. имам кариера. И съм винаги на линия. И съм винаги в кондиция. И аз се поглеждам в огледалото в такъв момент, нали, от домашния си бит, си казвам, Боже, аз съм много зле. И това вечно сравняване някак си води до онова аз не се справям. И в този смисъл дори вече ние прекрачваме границата на здравословното използване на социални мрежи. Нуждата от това да не изпусна нещо, както казваш ти, тази нотификация, постоянно появяване на съобщение от различни платформи, от различни места, всъщност ни кара окото ни да е винаги там, да не изпусна. И Да. това е много чест отговор от моя страна на въпроса, защо постоянно гледаш, за да не изпусна нещо? Защото все си мисля, че ако не погледне и някаква много важна новина като събитие, ще го изпусна. И тук една типична картинка, Мгм. който постоянно е с телефона в ръка и окото му е там. Мгм. Сяда на вечеря с родителите си и окото е постоянно там. Съответно, родителите повишават тон и казват как това не е възпитано и ние не сме те възпитали така, вдигни си главата от този телефон. И човека някакси тинейджера осъзнава, това е разговор, реална ситуация, която каза, те наистина не разбират, че аз не мога да откъсна вниманието от там и да съм тук. Тоест, някак си трябва да съм там. И това е всъщност момента, в който все едно социалната мрежа те всмуква. Но тук говорим на тази тема, защото това пристрастяване има не само така психологични, емоционални, но има и физически последици. И това всъщност е много страшното, защото социалните мрежи си имат своите механизми на зависимостта. И това са, както казахме, тези постоянни уведомления и това социално сравняване. Тоест ти да си там, да видиш какво още има, какво изпускаш, какво трябва да наваксаш, какво се случва в света покрай теб, а твоята среда, група, общност, къде се намираш ти в нея. И почваш и още, и още, и още. Това е чувството за едно постоянно такова ниско самоуважение. Необходимостта, нали, постоянно да се представяш пред другите. Някакси влизайки в социалния свят, в дигиталния свят, ти все едно казваш от комфорта на дома си, аз съм тук, виж ме. Мгм. Но всъщност трябва, може би, да уточним и това, че последиците всъщност наистина могат да доведат до
прякото ни застрашаване на физическото здраве. Защото използването постоянно на тези социални мрежи води до нарушаване на съня, до главоболие, до проблеми с очите, шията, рискове вече, които водят и стигат до тревожност, до депресия, самота, както казваш ти, която също се увеличава. Мгм. Тази намалена продуктивност вече е твоя. Тоест ти толкова си изразходил себе си в социалните мрежи, че всъщност ти нямаш енергията, която да вложиш в нещо друго. Както казваш ти, умът ти е постоянно там. Дали не изпускам или дали пък не е нещо важно. Тоест ти някак си отлагаш реалния си живот за един момент, в който когато всичко останало го видиш или си сигурен, че няма да изпуснеш, ще се върнеш. Но това рядко се случва. Друго, това неминуемо въздейства върху човешките отношения. Така е. Зависимостта от социалните мрежи за пореден път ни дава нещо, което е бързо, лесно и достъпно. Може би си виждала и ти такива видеа, в които човека от кръста нагоре е гримиран, оправен, с идеалната дреха, а отдолу е с пижамата, Мгм. с късите панталони. Да. Въпросът е, че това е нещо лошо. В смисъл, идеята е, че ние някак си много бързо решаваме и това е много лесно. Няма нужда кой знае какви усилия да полагам. Нали, аз ето общувам. Мгм. Но така се губи вече това реалното общуване. Тази топлота или тази емоция в реалното общуване. И Мгм. това е нещо, което трябва да се отчита. Мгм. Защото това е масово явление. И тук въпросът по-скоро е какво се запълва като липса с нуждата ми аз постоянно да съм там. Да, Защото причините може да са много. Ам, но винаги е свързано, ти ще кажеш съгласна ли си с някакъв вид бягство. да. Напълно съм съгласна. Принципно точно когато не с дори аз по себе си съдя, когато нещо не се чувствам добре, да кажем, или нещо съм по-тревожна, хващам телефона, за да избягам от тия чувства, за да забравя, за да може да, нали, влизам в Инстаграм или нещо и ти от всичката тази информация, мозъкът ти вече влиза в съвсем, нали, вътре в самото приложение и той те захваща и ти вече спираш да мислиш за твоите проблеми, спираш да си казваш, леле, аз бях тревожен и нещо, ти вече толкова Мгм. си навътре в приложенията. И тук може би е важно да спомена, нали, да споменем, аз това си мислех и преди малко, като те слушах. Всъщност, хората, които проектират тези телефони, тези приложения, те не са случайни програмисти. Те са повечето пъти невропсихолози, поведенчески учени, експерти по зависимости дори. Реално са огромни екипи, които разбират наистина музика ни по-добре, отколкото понякога ние самите. Дори детските, нали, не знам, предполагам, знаеш, примерно едно дете сяда, вижда екрана и веднага, като облъчено, нали, веднага почва да гледа телевизората. Така са направени звуци, картина, цветове. Всичко това е направено, за да може да всъщност детето веднага като седне и да започне да гледа, нали, телевизията. И реално мисията на тези хора не е да ни направят по-спокойни или по-осъзнати. Мисията им е много проста. Реално да ни задържат вътре, колкото се може по-дълго. Защото Мгм. така работи. Наистина, ние ако не се интересуваме от Instagram, TikTok и така нататък, всъщност тези платформи няма да печелят от нищо. И те толкова добре е направен алгоритъма вече, че ти дори да кажем TikTok, ти влизаш и той вече ти предлага всичко, което знае, че ти искаш. Дори търсил си нещо в интернет, то вече влизаш в TikTok и следващото нещо е предлага ти такъв продукт или някой, който го използва. Тоест има един скрол, който ти скролваш, нали, който никога не свършва. Реално няма край, защото ако реално ние спрем, това не е в интерес на никого, освен, нали, на нас самите. Всички други печелят от тези компании от това. И реално това е един така коварен трик, който ни вкарва в това, че музика никога не знае кога идва награда. Тя продължава. Ние продължаваме да я търсим. Ние искаме всеки следващ лайк, който получаваме, си казваме, това сигурно е
някой по-важен или някой по-интересен за нас, да кажем, примерно. Това е нещо, което толкова лесно ни вкарва, нали, в телефоните и толкова е лесно ние да забравим за собствените си проблеми, да избягаме, защото ние намираме всичко, което на нас ни е интересно и на нас ни харесва. Нали? Знаеш, моят телефон, да кажем, е съвсем различен от твоя. Нали, вътре алгоритмите и това, което аз харесвам на мен, всички клипчета, които се представят на мен, е това, което наистина аз харесвам да виждам и което ми е интересно. И всъщност това е една награда, която получаваме, която всъщност държи мозъка ни постоянно буден и в очакване. Светва, нали, вибрацията или позвъняването, светва екрана и всеки път мозъка си ни казва, това е нещо супер важно или нещо, което аз със сигурност трябва да погледна. Но реално трябва да осъзнаем, че 90% от случаите не, ако се замислим, 90% от случаите не е важно. Дори ние като вечер след работа, каквото и да е, може да почака, освен нали ако не е семейството или нещо спешно, да кажем. Но каквото и да е, дори да светне този екран, то може да почака. Не е нещо толкова важно. И реално трябва да се научим, че този допамин, който ни дава звука, нотификацията, тази награда, която получаваме ние като отворим приложението, всъщност е алгоритма, който наистина ни познава много добре. Или да кажем нотификацията, че в момента нещо се случва в Instagram или в TikTok. И ние искаме да се закачим, за да може да избягаме нали, от ежедневието ни, да кажем, или така или иначе толкова сме свикнали ние да ги гледаме. И веднага, разбира се, нали, отваряме и поглеждаме. Ти имаш ли нещо, което на теб ти помага или си вижда твои клиенти или нали, така виждаш, че може да помогне на човек просто да се отдръпне от телефона? Според теб, какви са начините ние да спрем това, да кажем на този нали, алгоритъм или на всички тези нотификации, просто днес тази вечер няма да гледам телефона си, оставям го и ние наистина да успеем да го направим. Има ли някакви методи, които мислиш, че помагат в такава ситуация? Да, има методи, има и начини, но за да стигнеш до това или човек да стигне до това да търси начините, означава преди това да е осъзнал, че вече е прекрачил границата. Аз си хващам за това, което ти разказа, че да, хората, които създават изобщо телефоните и така нататък, платформите дори, са направени по определен алгоритъм, така че да се закачиш и да искаш още. Но си дай сметка, че това е с всяко едно нещо. Ако щеш с сладките Да. ако щеш и с някакви реклами. И тук въпроса не е, на мен ми е любимо това, като го чувам, ама ние живеем в такъв свят. Ама той света е такъв. Ама то някак си не може без това. И някак си това е оправданието, защо аз често съм там. Но ние много често се страхуваме и да изпъкнем. Тоест да се отклоним от повечето хора. Нали ти е ясно какво се случва в една тинейджърска среда, ако ти си тинейджър и тебе те попитат, имаш ли Инстаграм и ти кажеш не. Да. Че ти си смутаняк. Значи ти си нещо не както трябва, щом на 13 нямаш Инстаграм, ТикТок, Фейсбук и всякакви останали мрежи. И това са етикети, които лепим. Ако ти нямаш Инстаграм, значи си извън играта. Ако ти не следиш постоянно Фейсбук, значи ти си устаряло поколение. Или някак си ти си старомоден. Нещо не както трябва с теб. Ние съдим за това, кои сме, по това колко лайка получаваме. Ние съдим за това ставаме или по това колко пъти ми светне или изписука телефона ми. Че имам нотификация, че някой ми е писал, че някой е харесал това, което съм написала и публикувала, значи ставам. Никой не го е харесал. Нещо не мога да стигна и до този човек, който аз следвам или който така ми е вдъхновение в социалните мрежи. И това е ужасно. В смисъл, въпросът не е да избягваме социалните мрежи, а по повод и на методите да си дадем сметка, че нашата валидация, нашата себеоценка е наша себеоценка. Тоест, ние чакаме някой да ни даде оценка, ставаме или не. И това може да доведе наистина до саморазрушителни неща. Работя с младо момиче към настоящия момент на 22-3 години, което
в процеса на работа вече няколко месеца работим, аз си дадох сметка как тя живее изцяло в социалните мрежи. Разбирай, тя излиза от вкъщи само за да отиде на лекции, там за 2-3 часа денем. През останалото време тя е в къщи, онлайн, комуникира, играе игри, гледа видеа, слуша видеоесета, говори с приятели, всичко. Получава информация, гледа новини и събития само онлайн. И всъщност нашата работа беше с това, от една страна тя да ми покаже този свят, а всъщност моята работа е да разбера от какво има нужда тя. И се оказа, че всъщност нейната нужда е от това някой да я приеме. Какво направи тя и прави тя към днешна дата като начин да овладее тази своя зависимост? Дигиталният свят е съвършена машина, признавам, така съвършено пространство. Има приложение, това, което казваш ти, има цветове, има звуци, има картинки. Има приложение, което се инсталира на телефона, което прави всичките ти икони черно-бели. Първо. Да. Тоест, някак си спира да привлича погледа ти като нещо цветно и скачаш, което ме привлича. Това първо. Второ, това приложение някакси минимизира твоята нужда да видиш какво цветно е светнало. И друго, имало в това приложение опция ти да, дори да отвориш социалната мрежа, след колко минути автоматично това приложение да ти затвори това, което гледаш. Естествено, че човека може да го пренастрои след още 5 минути пак да го затвори. Но ти даваш ли си сметка колко много сме оставили живота си в ръцете на нещо друго, дори не на някой друг, а на нещо друго да определя кога аз трябва да спра. И от друга страна, може би познаваш и такива хора, които казват, да, ползвам телефон, да, имам социални мрежи, но да седна 3 часа да скролвам, абсолютно не. Прави ли си така равносметка какъв тип са тези хора? И ако си задавала този въпрос, ще стигнеш може би до заключението, че тези хора са пълни, т.е. тези хора са наясно кои са, какво са, от какво имат нужда. Нямат нужда от външна валидация за това стават или не стават. Ние публикуваме всичко в най-добрата опаковка. Виждаме много клипчета на хора, които много се обичат, пътуват в някакви места, а всъщност действителността е съвсем друга. Да. А много хора се сравняват. Ето, значи тя може да отиде на Малдивите, аз не мога, значи не ставам. Значи те могат да си позволят да отидат на Бали, аз мога да си позволя да отида в Равда. Значи не ми е добър статуса. И всъщност едно е такова вечно надскачане с някой друг. А всъщност много от тези хора, които са на Бали, всъщност изобщо не са на Бали. Или помежду си не се понасят. И не е същи стили, да. Но това е, дето се казва, продължение от предишните ни така епизоди, че погледа ни винаги е навън. И всъщност такива гениални умове, които създават нещо подобно, всъщност го правят с точно тази мисъл, че повечето хора търсят валидация отвън. И това е много важно. Начина първо е да си дам сметката, че аз вече прекалявам, т.е. че аз някакси не съм излизала 2 дена. И отговора на въпроса, защо искам да променя това? Ако ние нямаме осъзнаването, че правим нещо извън границите, ние никога няма да стигнем до това да търсим начини. А всъщност, за да започна да търся начини, означава да си задам въпроса и да съм честна със себе си. Чувствам се самотна. Чувствам се недостатъчна. Чувствам, че не съм достатъчно умна, добра, справяща се.
И някак си ми е по-лесно да видя инкогнито дори другите. Да разгледам. Много хора ми казват, аз се почивам така. Убивам времето. Ти представяш ли си израза? Убивам време. Всъщност човек не си дава сметка, че по този начин убива не само времето, убива и себе си. Така е. Пряко и буквално. Но това е един от начините. Ако аз не мога да кажа спирам, и тук идеята е като тютюнопушенето, защото това също е зависимост. Мгм. Ако аз съм пушила по 2 кутии цигари на ден и кажа отутре спирам цигарите, за ума ми това е шок. Да. Социалните мрежи. Ако аз днес съм гледала 3 часа социални мрежи и отутре казвам стоп, спирам изобщо, за ума това е шок. Това е все едно днес да вземам 1000 лева и да си кажа от другия месец ще вземам 10 000, почвам да го работя това нещо, така да работя. Нали, за ума това е шок. Мгм. Психологията казва, че ако аз искам да направя промяна, аз мога да направя такава промяна, която да е приемлива за ума ми. Т.е. ума да приеме, че това е нормално, т.е. може. Т.е. ако аз днес съм прекарвала 3 часа в социалните мрежи, Мгм. искам да променя това, аз си казвам, утре ще прекарам 1 час. И за ума това някак си е окей, 1 час, т.е. малко е, но 1 час. Но всичко, за да бъде постоянно и да има резултат. Аз трябва да знам защо аз искам да правя това. Ако някой родител каже на тинейджър, ти трябва да спреш социалните мрежи. Тинейджър ще каже, аз пък не искам. Да. Защо тинейджъра трябва да спре? Една майка ме потърси лятото за сина, който е на 14 години. И Мгм. каза, искам да поговорите с него, защото той прикалява с електронните игри. Той е зависим от електронните игри. И аз си казах чудесно, но понеже сина ви е непълнолетен, нека се видим с вас. Няма нужда, вие поговорете с нея. И аз казах, не държа да се видя първо с вас. И стигнаме до извода, че родителя някакси прехвърля отговорността върху нещо отвън. Училището е виновно, учителите са виновни, средата на детето е виновно, там всички други са виновни, но не и каква е моята отговорност в това детето ми да е пристрастено към игри. Мгм. Оказа се, когато аз говорех с това дете, че това дете бяга от емоциите си. Защо? Защото 2 години по-рано на майката се открили диагноза. Мгм. Сериозна диагноза. Мгм. И всъщност в този момент детето казва, аз бях на 12. Моята мисъл, че нещо може да се случи с най-важния човек в живота ми, аз не мога да осмисля. Какво правя? Отивам там, където има движение, където има шум, където има някакви неща, просто за да съм там. Да Защото ми е избягам. трудно да съм тук. Мгм. И всъщност, когато ти разбираш това, разбираш, че това е зависимост заради. И вече работиш с това, което е вътре в това дете. Така е, да. И всичко това са примери. Защо според теб? Или ако въпросът е защо един човек трябва, нужно е да осъзнае така, вредата от прекомерното използване на социални мрежи. Каква е тази вреда според теб? До какво може да доведе тази вълна, която изобщо така много бързо се завихря? Да, аз съм напълно съгласна с всичко, което каза. И имах една клиентка, която тук малко ще ги вържа, която тя казва всеки път, щом съм по-нещастна и по-самотна и се чувствам недобре с себе си, аз започвах да използвам социалните мрежи по 9-10 часа на ден. И тя осъзнаваше, че моментите, в които не се чувства добре, тя използва социалните мрежи, и по-зле започва да се чувства, продължава да търси този допамин и да го гони. И всъщност в момента, в които
отида на почивка или нещо се случва реално в живота и да кажем, има времето да не гледа социалните мрежи, тогава се чувства най-добре, нали? Тогава се чувства жива себе си, има по-голямо самочувствие. И това, според мен, много добре описва защо ние трябва да се опитаме да не сме зависими, нали, да не използваме телефона по такъв начин, защото той, всъщност това, което прави, е да работи срещу нас. Тоест, допамина, мозък, както ти дори преди малко каза, нали, мозъкът ни толкова е свикнал по 3-4 часа да гледа тези социални мрежи, че ти щом го отделиш от тази бързина, от тези вече клипчета са станали по-къси от 8 секунди, защото мозъка ни за няколко години толкова трудно започва нали, да се средочава и свиква с тази бързина, с това постоянно виждане на нови динамични неща, както и в игрите, че ние отвикваме да усещаме забавеното ежедневие отвън. Тъй като ние, когато сме извън телефоните, всичко се случва доста по-бавно. Ти, нали, да кажем, готвиш, отнема ти 2-3 часа да сготвиш нещо, после докато изчистиш, докато правиш, да отидеш на работа, това отнема време. Някакси ежедневието ни принципно, колкото е да е забързано, ние го вършим с една забавеност, тъй като, нали, не тичаш постоянно. Нали. А реално, когато си вътре в самия телефон, ти тичаш постоянно. Ти си в един динамичен свят, който те кара да правиш и това, и това, и следващото. И всъщност мозъкът ти е постоянно в един много забързан стадий, който всъщност ти не можеш да осъзнаеш правилно. И когато излезеш в реалния свят, ти се казваш, особено пък тинейджерите, тук е скучно, нали, няма толкова неща, които ни се случват, аз се прибирам в къщи, какво друго ти седиш и гледаш, нали, лягаш си на леглото и какво да правиш, влизаш в този свят, който е динамичен, интересен, готин и всъщност започваме да лъжем малко мозъка си, че там е нещо, което е интересно, а не реалния живот. Реалният живот е скучен, бавен и, нали, там ние трябва да го правим нещата, да ходим на училище или да работим. Тия неща трябва да ги правим, обаче после като влезем в този свят, там всичко е възможно. Ние може да бъдем различен човек, може, нали, зад екраните ставаме съвсем различни хора, които може да бъдем каквито си искаме, нали, каквито си поискаме. Дори в игрите ти там се чувстваш силен, побеждаваш, това ти носи, нали, допамин постоянно. И всъщност всичките тези неща на нас ни влияят наистина негативно, защото ние когато останем без телефон, без игри, ние не знаем кои сме, ние не знаем какви искаме да бъдем, не знаем какво ни прави щастливи, не знаем всъщност какво търсим реално от живота си. И както ти казваш, не може да използваш социалните мрежи 5 часа и утре си кажеш спирам. И нали, да не използваш въобще той. Мозъка ни просто няма как така рязко да прекрати такава зависимост или нещо, с което дори си свикнал да правиш. Затова тук е важно по-скоро, както, нали, ти обясни, този 1 час да го намалим и да го заменим с нещо друго. Обаче, да кажем, в този 1 час имам 3 часа след обяд в социалните мрежи, утре обаче ще прекарам 2 часа в социалните мрежи и 1 час ще рисувам, ще свира на пиано, ще го заменя с нещо, което ни доставя истинско удоволствие в реалния свят. Защото ние много често пренебрегваме тези хобита в реалния свят, защото са ни нужни повече ресурси, повече енергия, повече време. Много по-лесно е да си хванеш телефона и да прекараш 1 час с него, отколкото да вземеш да отидеш да извадиш фломастерите, да кажем, тетрадката и да започнеш да рисуваш. Докато стигнеш до рисунката, то ще отнеме части. Нали? Това е нещо, което отнема време, отнема енергия. После да прибереш продуктите, нали, нещата на масата, които са разхвърлени. Това е неща и ти си казваш, няма да е по-добре да си отворя телефона и да си разгледам на него. Но Моника, така и с взаимоотношенията, нали? Всъщност и те слушам и си давам и така и си мисля и си давам сметка, че много често това е и причината родителя от най-ранна възраст да даде телефона на детето. Има майка, която казва, детето е от 2 годишно е с телефона и то не може да се храни без телефон.
И аз се питам, добре, защо? И тя казва, ами, ти нямаш представа детето ми колко злоядо беше. Толкова злоядо, че каза, аз видях, че то се храни, отваря устата изобщо да му бъде сложена храна в устата, само когато вниманието му е разсеяно от някакво филмче. Това дете към днешна дата е близо на 8 години. И то продължава да се храни така. И това е много страшно. Тоест, от една страна, това е много лесен начин на родителя да не се занимава. Абсолютно. Аз съм много уморена, нямам време да говоря с деца. Гледай сега тук, пусни едно филмче, занимавай се нещо. Абсолютно. Но всъщност това не решава въпроса в дългосрочен план. Аз не съм видяла тинейджър или изобщо човек, който има здрава, хармонична, пълноценна връзка с някого. Приятел, любим човек, близък, няма значение. Който да каже, аз заменям комуникацията с теб, за да влезе в социалните мрежи. Тоест, социалните мрежи са направени така, че да запълнят липсите ни, но в същото време да натиснат и червените ни бутони. Тук не си добър. Виж, тук има по-добри. Виж, не се справяш. Не си достатъчен. Хайде, можеш и повече. Давай по-бързо. Хайде. Не знам дали ти прави впечатление, че е много модерно да се демонстрира в социалните мрежи. Днес прикарах цял ден без телефон. Вау! Днес съм си взела почивка от телефона, от социалните мрежи. И това се приема като модерно. Т.е. като някакво геройство, което е направено в живота. И всъщност ето друг начин да се опитаме да забавим. Един ден, само днес, да си обещая, че ще се опитам малко по-бавно да правя нещата. Ще си направя кафе и няма да го изпивам за 10 минути, защото бързам и трябва да тичам, защото аз ще си позволя да го пия или ще стана по-рано, за да мога да си позволя да го пия 30 минути. И да се насладя на този ден. Този ден повече няма да го има. Утре няма да го има. След 5 минути няма да има този момент. И аз искам да му се насладя. И пак опираме до това, че ние чакаме одобрението отвън. Да. Но ако аз не одобрявам себе си, никога няма да получа одобрението отвън. Така. И това е друг начин. А ако вече ми е трудно аз да забавя или да си огранича времето в социалните мрежи, мога да си инсталирам ето приложение, защото много хора сега ще кажат, ама тези момичета не разбират аз колко ми е заето ежедневието. Те не разбират аз колко много задачи имам. Ние с теб също имаме много задачи. Но това не е оправдание. Това не е оправдание аз да не спра. Защото ако ние не спрем доброволно, живота винаги ни спира. Идва един момент, в който човек започва да чувства физическо неразположение. Да. Ява се депресия, вече не вижда смисъл. И дори да влезе в социалните мрежи, той си казва, за какво да съм тук, те са по-добри от мен. Няма смисъл. Аз не ставам. И това води до още повече проблеми. Няма нужда човек да има диагноза, за да спре. Защото социалната мрежа и изобщо тези допаминови, бързо водещи до щастие, илюзорно щастие начини са просто инструмент да искам още. Те не са инструмент за моето здраве, щастие, радост и благополучие. И тук въпросът е струва ли си? Това е избор, личен избор. Наистина личен избори и както спомена, аз много хора така съм чувала, както и аз, включително аз също работя с социалните мрежи, също работя в Инстаграм, нали, разглеждам там, качвам неща и много е лесно да си кажеш, аз работя там, така че нормално да прекарвам 6 часа вътре. Да, но обаче ние сами тук трябва да си поставим границата, защото няма кой друг да направи вместо нас. Да си поставим, да зададем въпроса, аз всъщност работя ли наистина в социалните мрежи, нали, влизам ли за 1 час да свърша това, което имам да направя,
или влизам за 1 час да го свърша и после още 2 часа скробвам и си разглеждам. Моника, ти говориш за възможност, за така смелостта човек да е честен със себе си. Да. Това е много важно. Аз също работя в социалните мрежи. Нека не заблуждаваме хората, че ние сме пример, нали, за Абсолютно. хора, които нямат социални мрежи и профили. Аз също имам Фейсбук страница, Инстаграм и така нататък, но тук въпрос е да си честен със себе си. Ето както Точно. казваш, ти да си зададеш въпроса, ама да си позволиш и да си честен. И всъщност, защо го правя? Тоест, какво търся там, което не търся вътре? Да, какво всъщност е нещото, което бягам? Опитвам се да избягам, за да си използвам телефона. Защо ми е нужно толкова много да го използвам този телефон? Нали? Това е реално, за да спрем тази зависимост, която само на нас вреди. Наистина, нали, като седнем и се замислим, всъщност това прекарани тия 3-4 часа в социалните мрежи, ние после не се чувстваме щастливи. Нали, айде да кажеш, ако ни доставяше най-голямото удоволствие на света, но ние после се чувстваме изтощени, изморени. Енергията сме си я дали за нещо, което можеше да вложим в хоби, което ни доставя наистина удоволствие, което ще ни зареди. И ние после се нали, биеме в главата малко, така да кажа, нали, си казвам, защо прекарах 3 часа? Обаче идва утре и правим същото. И пак Ама и какво правиш, когато след тези 3 часа в социалните мрежи, нали, ти не се чувстваш добре, и си кажеш, добре, не се чувствам добре. Какво правиш? Ти посягаш пак към неща, които са бързи. Енергийни напитки, нещо сладко, колко кафета, нали, които пак да вдигнат енергия, т.е. пак бързи неща, които да подобрят настроението. Но човек някак си не поглежда вътре да си каже, кое ми пречи? Тоест, кое аз така смятам, че не ми е достатъчно, за да го търся навън. Много малко хора го правят, за съжаление. Хората някак си се събуждат вече ето за това. Нали, че трябва да си задават въпроси, че трябва да търсят помощ, че не е нужно да се справят сами. Защото ние правим и този подкаст с така лайт мотива, нали, че ти не си сам. Но тук въпрос е човек да осъзнае какво му липсва. Тоест дори да не може да намери отговор какво точно ми липсва. Да си признае и да бъде честен, липсва ми нещо. Но хората искат да се слеят. Всички правят така. Това тинейджерското поколение, те всички така правят. И някакси това е и от една страна оправдание на много родители. Детето ми прекалява, ама те всички тинейджери така правят. Да, тук аз исках да добавя точно това. Нали, като цяло темата за децата, тинейджерите с зависимост от телефони е доста дълга и обширна. Ще направим част втора, за която да говорим малко повече за това. Но аз това тук исках малко да засегна, тъй като преди малко, като спомена за твоята клиентка с детето, се замислих, че много родители, нали, както ти каза, по-лесно е да дадеш телефона, по-лесно е да дадеш айпада на едно дете, защото ти също си почиваш. Но и много родители показват, нали, най-важното е не какво казваме, а какво показваме на нашите деца. И когато ние вечер се приберем от работа, да кажем, ти си изморен, пускаш телевизора, цъкаш си на телефона и то детето си казва, да, ма той вижда го това, че ти също си на телевизора, ти също си на телефона. Ти правиш, нали, абсолютно същото. И реално детето си казва, ма това е нормално, аз да го правя. Нормално е цяла вечер да прекарам пред телефона и компютъра, защото аз това виждам. И всъщност тук доста често децата си мислят, че, нали, ние също използваме това бягство, както те, нали, телефона е нещо, което или телевизор е нещо, което ние е нормално да правим след работа. И е важно да оставяме да показваме, примерно, на семейната вечеря всички ядат заедно, телефоните са някъде настрани. Това е някакъв пример, който да даде, че на масата телефони не могат да се използват, да кажа. Защото каквото детето виждате само, нали, за 2 минути, че ти си гледаш телефона, първото нещо, което ще направи, то да си вземе телефона и то да започне да си гледа. Защото абсолютно е така. Това е нещо, което вижда е нормално. Децата копират, децата гледат, децата така осъзнават живота, нали, на другите хора, очите. Те нямат все още, нали, времето, което да имат някакви си собствени, нали, виждания за живота.
Така че те копират родителите изцяло. И тук е важно, примерно, когато махнем телефоните, както ние да заменим този 1 час с нещо, примерно да рисуваме или да свирим на пиано или нещо такова, да кажем на детето си, сега, нали, спираш телефоните, не нали, тази вечер няма пипнеш телефона, обаче да го оставим без нищо. Тук е важно да му кажем, спираш телефона, ето ти настолна игра. Или ето ела да сготвиш с мене нещо, или ела да се разходим малко, или ела да послушаме музика. Тоест да се замени това играене на телефона с нещо, което да покаже на детето, че то може всъщност и нещо друго да прави в реалния живот, което би му било интересно. Защото много често родителите казват, спираш с телефона, оправи се, прави си нещо друго. Ама детето не знае какво да направи, не знае как да си запълни времето, защото дълги години първото нещо, което да направя, си вземе телефон. И Ама и Моника, през цялото време, докато те слушам, нали, идеята е, че всичко се случва, защото е бързо. Някакси хората нямат това време да се опознават, да изграждат отношения, да прекарват 30 минути, 40 минути в разговор, в това да обясня на детето си защо е важно едно или друго, да му споделя, да му разкажа, да си позволя да сготвя, макар че къщата след това ще изцапа на цялата, но да знам, че са важни тези моменти, които ставят емоция. Да, обаче това е процес. Ти не можеш да видиш един човек и да кажеш, познавам го този човек вече, обичам го, това е човека. И това да се случи в рамките на 1 час. Нали? Това е процес на опознаване. Ти не можеш да кажеш на детето си, сега ти нали знаеш как да сготвиш, хай да изготви. да, Защото това е процес. Ти не абсолютно. можеш да очакваш детето ти да стане нали, личност, която да знае как се вземат решения, да знае как да пита себе си какво иска. Ако ти не му обясниш и не му покажеш, както казваш ти. Но това е процес. И това много е бавно, а това е много бързо. Сега се случва за 3 минути. Аз влизам в сайт за запознанства, виждам по някакви критерии някакъв човек и штрак, вече се запознаваме. И това се случва все по-масово. Човек да има нужда от доза бързо щастие. Само, че тук вече въпросът опира и до избора. Какво искам аз? Ако аз искам доза бързо щастие, но съм наясно, че това е илюзорно, че това е временно, че това не е дълготрайно, но аз кажа, искам това, аз трябва да съм готова да понесе последиците за това. Но ако аз не съм наясно какво следва и го правя, защото всички правят така, защото ме е страх да изпъкна, защото аз всъщност бягам от мои преживявания, с които не съм готова да се справя, защото всъщност смятам, че не съм добра като цяло. Тоест въпросът е пак на избор. Кое е важно за мен? Да, аз исках тук, така като завършващо да кажа, че не сме сами. Тоест всички хора правим често едни и същи грешки. Често всички сме, нали, изморени, изтощени, имали сме много задачи през деня. Всеки от нас прави, нали, грешките от това днес, примерно да си 3 часа стои на телефона. Или родители, да кажем, са изморени и днеска се дават на телефона на детето. Нали, това е част от живота. Въпросът е тук не, че сме ги направили това нещо един ден. Въпросът е тук в седмицата да не се случва всеки ден, а да, един ден сме по-изморени, даваме телефона, но пък следващия ден обръщаме повече внимание. Тоест тук е малко първо, нали, както каза, да осъзнаем ние какво искаме, защо за нас това е важно ние да сме далеч от телефоните и отделно да осъзнаваме, че не сме перфектни. Ще има дни, в които ще се справяме добре и дни, в които просто ще прекараме цял ден в социалните мрежи. Но тук идва и баланса, както абсолютно всичко в живота, както и с шоколада, нали, ти каза, енергийните напитки, всичко. Има дни, които повече ни се яде, други дни, които, нали, не го правим. Така че тук всичко е в баланса, както и с телефоните. Просто
наистина трябва да осъзнаем какво ни кара ние да използваме тези телефони и от какво бягаме, за да запълни тази дупка. Абсолютно. И тук говоря не само като аз, специално не само като психолог, но и като майка на тинейджър. Мгм. Така че от първо лице мога да говоря за всичко това. И тук въпросът е, че ние много често се сравняваме. Аз с майката на еди кой си тинейджър. Ама виж тя как е винаги много организирана, много педантично подредена, много изглеждаща перфектно и всичко е идеално. И аз си казвам, нещо с мен не е както трябва. Може би аз не се справям добре, нещо не ми се отдава, може би някакси трудно ми е. Не се справям, провалила съм се. И всъщност кой изисква от теб, че трябва да си перфектен по повод на това, което ти каза? Защото ако ние си кажем и това, което се дава в социалните мрежи като перфектност, опаковано в перфектност, е нереално. Мгм. Когато човек си даде сметка, че ние сме просто хора, както казваш, ти има моменти, в които съм много уморена, има моменти, в които съм пълна с енергия, има моменти, в които не ми се говори, има моменти, в които ми се готви, други, в които не ми се готви, но аз съм честна със себе си, аз съм честна и с детето си. Всъщност детето разбира, че не е нужно да е перфектно. И ти го каза много добре, че ако аз говоря едно нещо на детето си, но правя нещо съвсем различно, всъщност детето се обърква първо и второ тинейджъра идва и ми казва, ама защо ми правиш забележка за нещо, което ти правиш? И родителя в повечето случаи какво казва? Аз съм родителя, аз казвам, ако обичаш, мълчи и напусни. Да. Много деца ми го казват това нещо, тинейджъри, хайде деца, които казват, аз имам нужда, тя идва и ми казва, майка ми или баща ми, какво трябва да направя. И аз питам защо, и тя ми каже, защото живееш в тая къща, аз съм ти родител, а правиш това, което аз казвам. И аз винаги питам, от какво имаш нужда ти? И той казва, някой да дойде и да ме пита мен, аз какво искам. И когато влиза в социалните мрежи и там има една общност, в която казват на този същия тинейджър, ти си много готин, оле, супер, боже, много си добър в тази игра, какво ниво постигна и така нататък, тинейджър си казва, значи ставам. И всъщност нормално е човек да бъде там, където е оценен. И завършваме наистина с това, че правим този подкаст с основната идея всеки един човек, който гледа, да знае, че не е сам. Защото хората наистина не са сами. Въпросът е, че това преживяване на самотност и като моята история няма друга, е много често срещано за отчуждението и за така твърде високата самокритичност. Така е. Но темата наистина и за родителството, и за пристрастеността, и за децата, и защо тези взаимоотношения са така, е тема с продължение, така че Поговорим малко повече за да, това и като родител ти ще ни разкажеш малко повече и от абсолютно. твоя гледна точка. Така че ще се радвам, нали, да си поговорим повече за зависимостта от телефоните и при децата и как родителите могат да помогнат с това. Беше ми много приятно, Дени, На за мен също, разговора Моники. и за всичко. Ще оставим отдолу отново наши контакти, където може да ни давате теми, разговори, за които искате малко повече да си поговорим. Подкастите ги правим спрямо вашите желания, защото смятаме, че това, което е интересно за вас, е нещо, което може много повече да помогнем и да поговорим за него. И нашите подкасти са точно такива, да е едно нали, спокойно, безопасно пространство, в което да си говорим без скриптове, без изкуствени разговори, просто да си поговорим честно за темата, която Абсолютно. нали, сме избрани. Благодаря. Също много ще се радвам да споделят хората, да пишат дали на теб, дали на мен няма значение, но хората наистина да са спокойни, че има кой да ги чуе. Аз също благодаря за този разговор. За мен също е много приятно всеки път да говорим, да обсъждаме, да споделяме и се надявам и вярвам, че сме и полезни на хората. Много благодаря.